Дупките на Панагюрище, знаците на Панагюрище, бездомните кучета на Панагюрище, мнението на хората от Панагюрище. Не искам да се делим на хората от тази сграда и всички останали. И понеже до сега съм бил от всички останали, знам, че аз и моите съграждани имаме проблеми, които не достигат до тези, които могат да ги решат. Колко от вас са стигали до кмета? А колко от вас ползват Фейсбук? Живеем в 21 век, но общината не се управлява по този начин. Като човек с работа, семейство и 3 деца, знам колко можем да бъдем заети и виждам как аз и съгражданите ми споделяме проблемите си в групата на панагюрци, групата за обществото Панагюрище или другаде онлайн. Истинските ни проблеми. Именно за това, едно от първите неща, които ще направя, е група "Кажи на кмета", където всеки ще може да качи снимка и да покаже проблем. А наша отговорност ще е да го решим. Тази група ще бъде активна от първия ден, в който вляза в общината. Колко пъти сме чували за дупка или липса на знак, нещо, което може да се оправи веднага. Колко проблеми могат да се решат, ако просто някой ни обръща внимание. Именно това целим да постигнем. Да, това не е обществена поръчка, от която могат да се откраднат милиони. Не е и новата канализация, която е по-лоша от старата. Не е и легендата за язовир, нито пък сметището за милиони, което е визитката на града ни. Това, драги съграждани, са ежедневните ни проблеми, за които поемам отговорност да не си затварям очите. Защото моята визия за кмет е човек, който го е грижа за хората и проблемите им. Гласувайте с бюлетина 72 за нашият общ дом, община Панагюрище. Купуването и продаването на гласове е престъпление.